Здравейте, приятели, аз съм Клипър, с мен е Стив. Сега ще продължим двойното оцеляване. Аре, ако искаш да копаеш мина. Чакай само да оставя ненужните неща. Аз съм отбор. Направи си ти. Това децата ще оставя в кухня. О, оставя. Чакай да взема кирилка. Айде, тръгвай. Аз открих друга мина. Искаш да разберем. Добре. Къде? Ето. Копайте желязото, аз ще копая въглища. Тук няма нищо. Тук някъде има бомби, май. Аре, на другата страна. Но там Това има. е чак да вземам въглищата. Намерих тази много. Аз всичките въглища няма да ги вземам. Ти на къде тръгна? Тук няма нищо. Чакай. Къде Къде няма си? нищо. Хайде на къде? Но тук е реално океан. Океан излизаме. Тази вода. Хайде да копаем надолу. Хайде, почвай ти. Аз идвам с теб. Желязо. Браво. Вземи го. И ти на мен. Аз не. О, не. Чакай. Имаш ли флаква? Може малко флаква и това. От тук не можеш да желязо. Колко желязо имаш ти? Открих мина. 3. О, не, един стрелец. Убихме ли го? Да. Видях желязо. Вземи отстраните. Ето, натам излезе много. Зомби. Ето, желязо. Нищо не ни даде. Спай го ти. Желязо. Аз не мога да видя. Тук има много желязо. Колко да гради. Виж там. Не, бе. Свършиха ми пак. Оп, намерих размножител. Ела, Чакай. злато, желязо, злато.
Чакай, светни. Нема факли. Какво имаш? Ето И го желязо. желязо. Имаш ли железна кирка? Не. Долу има. Супер. Чакай, там Ако има искаш да се айрон. върнем. Чакай. Ти колко желязо имаш? 14. Аре, бе. Дай ми ги на мене, аз ще да направя кирки и ще се върнем. Поне намерих друга мина. Вземи ги бързо. Мятам, къде си? Парли. Аз сега ще да ги взема. Тук намерих мина. И още Аз желязо. изкопах разделител и това на паяц. Има 2 куфара. Бързо помощ. Бъда ли? Ела бързо. Но тук има много желязо, да го ставя ли? Аз ще се наявам, ще ги видя. Тук има много желязо, бе. Паяц. Аз ще умра. Не дей. Аз сега не мога да излезна. Умирам! На 2 сърца се вземе. Малко зомби. Има тук много желязо, но не мога да намеря откъде да Едно излеза. сърце и половина са. Аз не мога да намеря откъде да излезна. Помощ, ела при мене. Аз съм на 3 сърца. Намерих. Няма нужда. Ето тук е разрушител. Тук има много желязо, бе. What the fuck? Къде ще изхода? Аз не мога да убия паяци. Абе, ела ми помогни да излезна. Тогава ти ги убивай. Ела ми помогни за желязото. Аре! Ела изкопай желязно. Изкопай от тях, ще да направя кирки. И внимай тук да не паднеш. Да не загубиш изхода. Ай, тук има много... What the fuck? Паднах в лавата! О, не! Всичко ми изчезна! Имах 30 някакво желязо. What the fuck? Кой му отива? Аз не тръгнах без нищо. Нито с кирки, нито. Не умирай, дръс. Загубих изхода. Чакай, аз ще дойда пред теб. Имам 27 желязо.
Това няма мога да се намеря. Къде беше златото? Направи ли желязна китка? Не, сега отивам. Аз съм вече осмелен. Аз 0. Добре. Аз имам 30 желяза. Аз имам 5. Чакай, аз ще дойда при теб. Има диамант, 3 диаманта. Чакай, аз идвам при теб. Направи желязна китка, бъде. Диамант, чакай малко. Диамант. Вземи дърво. Като идваш. За каквото е? За пръчки, за фак. Вземи всичко. Направи 2 желязни китки. Аз имам 30. Ще видя колко диамант. 2 на 20. Три диаманта. Аз идвам при теб. Направи 2. Аре по-бързо. железни Ако китки. можеш да ми видиш името. Аз те виждам, но не знам дали ще намеря. Диаманта има. Аре по-бързо. Не взимай желязо. Ще трябва да свършим с клип. Да. Добре, трябва да тръгна. Не. Честно ти. Не мога да го видя. Ето, ти си при мен някъде. Колко ми надолу? Пай, но внимавай да нападнеш по лава. Тя лавата до тебе ли? До мен. Има диаманта. Бежавам. Добре. Да видим. Ето, помага. Я ли? Да, чакай, аз слизам до Те теб. закри диамант. Нещо тук. Направи ли пак? Не. Дай ми пръчките, аз ще го кажа. Не ги копай, че има лава май под теб. Дай ми пръчките. Аз имам само една пръчка, ще дам 9. Дай ми пръчките. Вземи ги. Ще ги изкопая. Направи пак. Направи бързо. Тук има желязо. Дай ми една такива. Вземи я. Я взема. Не, влиза. 14 минути. Не свършваме ли вече с клипа? Копай диамантите. Аз ги изкопах. Не свършваме ли с клипа? Това беше от нас, приятели. До довиждане. И не забравяйте да се абонирате.